Намираме се в Копривщица, на входа на града, където сме до един строителен обект. Всъщност, честно казано, в момента целият град е строителен обект. И тук, заедно с Пангел Славчев, който е водач на листата ни като кандидат за депутат от София област и настоящ депутат от София област, заедно с нашите общински съветници, които са от Копривщица и членове на нашата организация, искаме да ви кажем защо в момента целият град, един от символите на България, и част от световното културно-историческо наследство на човешката цивилизация е разкопан и прилича на един огромен строителен обект вече колко години? Трета година. Трета година, така. Защо ни докара тук обаче точно на това място? Виждаме, че зад има нещо, което прилича на мост. Или поне трябва да бъде мост. Това е съоръжение, което е започнато преди 2 години. Сумата, която е като проект е 800 000 лева. Момент. 800 хиляди за целия канал догоре. Не, 800 хиляди като проект е за моста. Само за този мост. За това, това е ходно. Ходният мост е стария мост, който си е съществуващия. Това е новия мост, който трябва да се направи. Фирмата работи, идва ден, два не работи, два месеца не работи, беше пълноводие, беше маловодие. Студено, топло, така и не, това нещо не се случва. Но това, пак ги няма. Това тук е трета година. Втора година е това нещо, канала е малко по-напред. Това, е, това го започнаха два месеца след като се започна канала. За това време те, никой няма идея кога ще се свърши. Добре, ти си общински съветник. Като искате от... Вие всъщност двамата, нали? Са един да. Общински съветник. Като искате обяснение от страна на кметицата на Копривщица, какво ви казвате? Това е безобразие. Това е фирмата, която изпълнява де-факто като подизпълнител на канала на ВИК-то. Тя е спечелила и търга за изпълнението на моста. Отношенията с настоящата управа, нали, с общинска администрация, нямат никакви резултати. Фирмата работи както си иска и когато си поиска. Добре, кажи какво да направим тогава ние. Сега, примерно, вие общински съветници на Възраждане в Копривщица работите, но вие, за съжаление, не управлявате града. Абсолютно. Така, какво можем да направим ние обаче? Ето тук е нашия депутат и водач на листата и надяваме се на следващия парламент, депутат Ангел Славчев. Какво да направим той като депутат? Ние като партия. Ние като партия трябва да се завърши тази огромна инфраструктура. На кметицата е пуснато 2 милиона от МРРБ за асфалтиране на канала, който ще видим след малко. И тук парите са отпуснати. Фирмата не го завършва. Аз искам като общински съветник, съм поискал многократно протоколите по надзор. Канала изпълнява ли се, положени ли са тръбите както трябва, тестван ли е канала, тестван ли е водопровода, който е различно от канала, да не се слага под един знаменател. До сега такова нещо не е показано. А ние искаме да асфалтираме. Това значи, че може да асфалтираме и след това да режем новия асфалт. Парите са отпуснати на община Копривщица, на гражданите на община Копривщица и не вярвам държавата да отпусне втори път пари за това нещо. Такива грешки. Проблема обаче е, че месец и половина министърът на регионалното развитие не отговаря на въпросите, които и зададахме за парламентарен контрол, които бяха именно свързани с разкопаните улици, защото вече 3 години тук е като след война. А това е град история. И абсурдно. Много пъти сме идвали тук, тя не може да ни даде никакви отговори на тези въпроси, за съжаление, и министърката мълчи като... Като какво? Като фон. Ами, така е. Добре. Вижте какво ще направим сега. Ние ще ви кажа аз как смятам, че трябва да се реши този въпрос. Първо, все пак и аз имам опит като общински съветник. 10 години бях общински съветник във Варна. Когато една фирма не си изпълнява задълженията, кметът е задължен по закон веднага да предприеме необходимите действия, за да може тази фирма или да си свърши работата, или да понесе последиците. В противен случай, кметът е този, който носи последици заради разхищение на държавния, в този случай на общински средства. Второто нещо, което мога да ви кажа, е, че ние като политическа организация, веднага след като минат изборите, ще направим необходимото, за да изискаме информация. Всъщност, даже ще направим следното нещо, си мисля аз. Най-добре още сега, по време на кампанията, с
смятам, че те ще бъдат доста чувствителни. Вземем да отидем в Министерство на регионалното развитие или по-скоро да отидеш ти направо на място. Добре. И като не ти отговаряш, ще отидеш и питаш на място. Сега съм сигурен, че тя всъщност тази е старата министърка. Това е старата министърка, но ще взема и общинските съветници с мен, за да може... Точно така. Разберете се и отидете направо на място, за да може, като искате информация, тя пред тях да каже, за да не се получава после препредадена информация, за да може те път на следващата сесия на общинския съвет, която трябва да бъде сигурно края на октомври месец. Или на... Следващата комисия на насрочена, може би, след около 20 дни. На последната сесия тогава стана ясно, защото общинския съвет е безсилен прямо този така подписания договор. Там е проблема. Договорът е за 12 милиона, 10 милиона и 500 хиляди без ДДС, 12 милиона с ДДС, но договорът е подписан за... Значи финансиране е осигурено 2 милиона и 600 хиляди лева, платени са вече, а договорът е подписан за 12 милиона. Без финансиране, без подсигурено финансиране. Да. Ясно. Добре. Тая седмица отиваме в Министерство на регионалното развитие, ще ги вземеш от тях и след това вече ще искаме оттам, след като получим информация от МРРБ и да се предприемат съответните действия от общината и от кметиците. Иначе това, което мога да ви кажа в заключение, уважаеми сърбаници, е следното и то е много простичко. Когато има подобни проблеми, единствената политическа организация, която не просто поема ангажименти, но и го изпълнява, е Възраждане. Имайте предвид, че в този момент все пак Копривщица има шанса, че има общински съветници от Възраждане, защото в противен случай на много места подобни проекти стоят с години недовършени, хората страдат, няма кой да се застъпи за нас. За да не се получава така, имаме в момента златния шанс на 27 октомври, когато си изборите, да превърнем Възраждане в първа политическа сила. Да почнем да управляваме България, да направим така, че парите, когато не бъдат харчени по предназначение, тези, които не ги усвояват, да бъдат наказани. А тези, които пък не контролират харченето на тези пари, да си понесат отговорността, както е в случая с кметицата. Очевидно е, че тя не може да си върши работа достатъчно добре. В този случай просто да отстъпи място на някой, който знае как да работи. А вас ви призовавам за пореден път. На идващите избори гласувайте с бюлетина номер 12 за единствената българска политическа организация – Възраждане.